И коста хора, аз съм Бегислав Херат и днес ще ви покажа как да бъгнете плагините на сайта server.pro. Значи първото, което е, отидете в интернет браузъра и пишете в търсачката server.pro. Чакайте само малко да ни зареди. Чакаме сега да ни зареди малко. И тук търсите, може да сте в Google, може да сте такова. И търсите server.pro Free Minecraft Hosting. Това тук няма да ви трябва вече. И това. Опа. Аз тук съм си влезнала в Васко, в това името си. Значи сега ще се излезна и ще се логна. Така. Това ми е таковата и паролата си пишете. Ако нещо се регистрирате тук, пишете си имейла, пишете си username, после като си го таковате ви пише Activate Account и там трябва да отидете в ABB почтата си да си го активирате. И така, ето аз съм си влезнал вече в това, натискам My Server. Тук аз съм в него и още един приятел, Control Panel натискаме. Виждате тук, за сега ми е фрихо такова сервера. И тук виждате, че има 21 плагина, но сервер още не е спрян. Влизате в папката File Manager. И натискате Plugins. След като натиснете Plugins, чакате ви зареди. Тук се връщате малко назад, извинете. Така, натискате Plugins, ако така ви стане. И долу избирате си плагините, които искате да ги махнете от плагин, да ги сложите, за да инсталирате и други плагини. Значи, примерно, нали има сега 21, ето, сега ще ви покажа. Ето, 21 има сега. Като натиснете тук, влизате тук в Plugins и като махаме така, натискаме ги с ляво копче отзад и гледайте само Essentials, ако го имате да не го натискате, защото ще ви се развали. Значи така. Ето, нали имахме 21, натискате тук Home си остава и Move. И сега отивате в плагин и виждате, че има 5 плагина. И може да си ги инсталирате така. Няма нужда да вземате тогава премиум сервер, за да плащате и такива неща. Просто правите си плагините, бъгвате плагините и може да си ренелвате тайма. Аз примерно съм си го ренелвана за повече от 1 час да ми е, нали, тайма. Да не ми се изключи сервера през 1 час, ако ми е фри. Така, бъгвам плагините и тук след като ги бъгна, тук пишем, чакайте малко, да, ето пишем reload и се логваме, логин. Тук се влизаме. Чакайте, че малко ме бъгна. Да. Така. Ето влизаме си.
Да, това е. Служил съм плагините, ренелнам съм тайма. Тук пишете, когато ви е малко, примерно 10 минути, пишете тук ще ви извади сега един код, който вие трябва да го напишете правилно. За една грешка пак ще ви го такова, но да. И тук се го ренелвате, за да не ви се изключи през един час. Да не ви се изключи след колкото минути ви оставаха. Ето 60 минути съм го направил за сега, защото не ми трябва много да играя. И да, това беше от мен. Показах ви как да си бъгнете плагините и как как да си ренелните тайма. В другия епизод ще ви покажа как може да си направите слот с Max Players от 100 или повече от 100 човека. Това беше от мен.